Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева Кръстева. Здравейте всички, които слушате Чувствителния подкаст. Аз съм Невена, а това аудиопространство е тунел към вътрешния свят на издателство ICU. Това е още един начин да научавате повече за нашите книги, за хората около издателството и за много други неща. Говорим си тук с нашите автори, преводачи, дизайнери, а също и с някои читатели и с хора, които по какъвто и да е било друг начин са свързани с направата на нашите книги. Ако ви е любопитно какви си ги говорим, може да се абонирате за този подкаст, като натиснете едно бутонче някъде долу в дясно, вероятно на платформата, която сте си избрали да слушате. Може да ни намерите навсякъде. Ако все още нямате навика да слушате подкасти, ви препоръчвам да опитате. Слушането на подкасти не е като да попаднеш на интервю с някого по радиото, защото това са бавни разговори, често забиват в неочаквани посоки и са хубави, защото разгръщат пластове от същността на събеседниците. Сещам се за моите любими подкасти. Аз ги слушам в Spotify, но вие си решавате къде ви е удобно. Мога само да добавя, че вече ни има в YouTube, канала на издателството, който се казва ICU Publishers. А цялото това нещо с подкастването стана възможно, защото нашите приятели от Bookmark, агенцията, която се грижи за комуникацията на издателството, ни потикнаха да мислим в тази посока, като един нов и съвременен начин за по-директна комуникация с читателите. Излъчването на подкаста е част от усилията ни да говорим повече за важните за нас книги, а ние пък, като се замисля, неважни не издаваме. Тези книги, които четете в последно време, са обединени в една обща рамка, наречена Чувствителни книги за чувствителни читатели. И издаването им е частично подкрепено от програма Творческа Европа на Европейския съюз. Много съм щастлива, че след няколко разговора до сега, които бяха първо с един автор, Катерина Стойкова, после с преводач Крум Крумов, с една бивша стажантка на издателството, Темса Рабаджиева, която всъщност в момента е един от хората, които най-редовно отразяват нашите книги, и с един наш абонат, читател, нашия любим читател Васко Лозанов. Та след всичките тези хора идва ред да погледнем и откъм визуалната страна на нещата, с хората, които се грижат за външния вид на нашите книги. Пред мен са едни от най-любимите ми илюстратори, Таня Минчева и Стоян Атанасов. На тях бързам да кажа добре дошли и да ги попитам как се чувствате. Как се чувствате, хора? Напрегнати. И леко притеснени. Добре, значи продължавам да ви хваля, за да се поотпуснете леко. Трябва да признаем на нашите слушатели, че ми отне доста усилия да ви убедя да направим този разговор, точно защото сте свикнали повече да рисувате, отколкото да говорите, въпреки че когато си говорим в нашия общ чат, нещата са доста по-разчупени и доста добре ви се получава и с хумора, и с начина, по който си говорим, с който си обсъждаме нещата. Но така, надявам се, че с времето леко ще се отпуснем. Намираме се в Хубавка, където сте били неведнъж, така че обстановката ви е позната. Да започнем от там. Как стигнахте до работа с книги? Занимавали сте се с различни неща, свързани с графичен дизайн, доколкото ми е известно. И това, което прочетох и супер много ме впечатли, е, че Таня е завършила анимационна режисура. Какво е анимационна режисура, Танче? Ами, аз ще обясня какво е, но първо да кажа, че не съм го завършила, само си ме семестриално. Ами, това си е режисура нормална, която обаче е свързана и с анимацията, в смисъл самото рисуване на героите. Това е в надпис? Не, в Варненски свободен съм завършила. Или по-скоро не успях. Но още втори курс, там имахме специалност графичен дизайн. Запознах се с преподавател, който беше изключително харизматичен. И всъщност той ми даде работа. След това си намерих подобна с вече съзнанията, които имах оттам. И лека по лека просто се случиха нещата да почна да се занимавам с графичен дизайн. След това отидох в издателство,
А как попадна в издателство? В смисъл по киното? Не, всъщност попаднах покрай приятели, които се занимават с това. Търсиха човек. Аз знаех много малко всъщност, но си мислих, че знам много. И така, в смисъл на проба грешка през 2006 година започнах да се занимавам с книги. Първо с комикси, защото самото издателство беше така профилирано. И след това с книги, и след това с Стоян започнахме да се занимаваме главно само с това, защото влезе ли човек в този бизнес, не може да излезе. В смисъл не иска да го кажа така. Добре, да. А пък като спомена Стоян си чист график, в смисъл графичен дизайн или не? Това си завършил? Това съм завършил в Нов български университет. Иначе, докато стигна до работата с книги, това не е история, която съм разказвал много пъти и не знам колко има интересна на хората. Да. Сериозно ли? Не. Добре. на мен беше ясно, че искам да се занимавам с книги и с илюстрация по-специално. И аз, откакто уча въобще от първи клас, се занимавам с рисуване. Бях в паралелка с изобразително изкуство. После имаше един такъв интересен период, в който учех в гимназията икономика и менеджмент, но паралелно с това продължавах да ходя на уроци по рисуване, след което завърших гимназия, кандидатствах в художествената академия, не ме приеха, но въпреки това аз съм от Бургас, но преместих се в София, започнах да си търся някаква работа, работих най-разнообразни неща, от магазин за хранителни стоки, през късане на билетчета в мола и така нататък, билетчета за кино в мола. Докато в един момент мой познат, който работеше в издателство, ми каза, че си търсят хора за склада. И оттам започна моята работа по издателствата. Аз 2 години и половина работех като общак в склад. Това е много интересно. Значи си минал така по тази класическа схема от най-низките нива и различни видове работа си действал. Да, така се случи и всъщност беше много интересно, защото склада така беше в една непосредствена близост до хората, които се занимават с производството и до печатниците. Там имаше една дама, на която съм безкрайно благодарен, от която научих страшно много, Дани Данева. Защото аз имах много въпроси, свързани с печата. Тя ми обясняваше подробно за всичко и така. Беше ми адски интересно. И докато работех в издателството, имаше второ кандидатстване в академията, отново не ме приеха. Тогава беше адски трудно да се влиза в тази академия. И така, като някакъв резервен вариант, за да не остана без висше, влязох в Нов български, записах графичен дизайн и поради тази причина в въпросното издателство ми позволиха да ходя да се обучавам в предпечатния им и дизайнерски отдел. Ходех от време на време, там работеха едни прекрасни хора, които много ми дадоха, на много неща ме научиха и за мен стана ясно, че това е пътя. В някакъв момент започнах работа като дизайнер в друго издателство, където всъщност Таня вече работеше. Всъщност аз го взех на работа. Тя твърди, че тя ме е избрала. Много ясно. Да, и така, тя ми беше пряка шефка, не знам колко време, защото може поработихме... Може би 2 години поработихме заедно. Година и половина поработихме заедно, след което да. После аз напуснах. И го взе със себе си. Не, аз напуснах да раждам деца. Той след това реши, че трябва да израсне и да продължи напред. Още няколко години поработих там, след което напуснах. 1 година работих само фриланс, но работата стана толкова много, че стана ясно, че няма как да продължа сам и направих заедно с една друга дама, която вече не работи в нашето студио. Защото междувременно аз родих второто си дете. Да, Таня беше ангажирана със създаване на семейство. Който... Така, няма значение, създадох на Контур и така, до ден днешен съм си там. Вече мен ми е почти 8 години. 8 години да. Понеже аз си спомням собствения ми път от това да съм фрилансващ преводач до решението да създам своя компания и издателство, което е много различно нещо от вас да работиш свободно. Затова ми е интересно този процес на как
как решихте контур и в момента вие сте, се разраствате, значи в момента сте в някакъв пик, в който последната година наемате доста хора, вече сте петима, доколкото ми е известно. Да. Какво променя това, каква е разликата между това да работиш сам за себе си и какво друго се изисква да работиш в някаква такава общност? Вие сте в една посока, но в крайна сметка сте в момента петима творчески личности, съвсем различни. Това и ние още го откриваме, защото общо взето е на проба грешка. Всъщност да работиш за себе си е доста по-трудоемко, защото имаш повече отговорности. Когато работиш сам, да, разчиташ сам на себе си за всичко и понякога това е добре, особено ако си човек, който обича да държи всичко под контрол. Когато трябва да контролираш само себе си, е доста по-лесно постижимо, отколкото ако трябва да следиш и работата на още доста хора. Но аз имах много голям късмет, защото именно Таня се съгласи да го направим заедно това нещо и да вървим заедно по този път, понеже ние с нея сме работили заедно, макар и при други обстоятелства, в друга среда, и смятам, че много добре се напасваме като характери и освен това много добре ни се допълват качествата и ни се канцелират недостатъците. Да. Съгласна съм. Много е, то само като ви слуша човек как си общувате, се вижда как си допълвате изреченията и мислите. Ами ние да си кажем за клетката. Да, имаме си така клетка. Една шегичка, да, че ползваме обща мозъчна клетка с нея и понякога у единия, понякога у другия, но понякога, понякога не е при нас. Да, понякога е оставена вкъщи. Да. Но мен ми е много, извинявай, че те прекъсвам, за мен тегубата на това да имаш издателство е точно това, че трябва да мислиш освен за творческите неща, за много други, които са административни, организационни, което отнема за мен голяма част от творческата енергия и това. Ако има нещо, което ми пречи, то е това. Това, което ми е вдъхновяващото и така нещо, което обичам, е това, че наистина можеш да организираш сам една работа от до и да зависи от твоите решения и вкус и всичко. При вас има ли такива лашканици напред-назад в усещанията? Ние се учим в движение и това всъщност, на което трябваше да се научим, е да осъзнаваме докъде стигат нашите възможности и къде трябва да делегираме работа на други хора и да им се доверим. Между нас доверието е установен факт. Между вас двамата, да, сега да. С новите хора. С новите хора ние сме отворени към новите хора, даваме шанс, хвърляме ги директно в дълбокото с ясното съзнание, че ние винаги сме на разположение да помогнем с всичко, което не им е ясно, така че да могат възможно най-ефективно да се научат да плуват в дълбокото. И до сега не сме допускали грешки. Ами аз не мисля. Така ми се струва. Те трябва да си кажат, но според мен добре се в момента работим с тях. Биляна е разкошен. Тя е първият ни човек, който взехме след като бяхме само двамата. И тя изключително добре се вписа в екипа. По-младите хора, които са наистина млади. Те са на няколко месеца, смисъл съвсем пресни. Те не само това, те са на по 22-3 години. Са изключително ентусиазирани и всъщност много на ентусиазъм го караме в момента, но смятам, че се получава. А мен чисто така процедурно не ми е ясно. Значи аз искам Таня Минчева да ми направи корица. Това означава ли, че Таня Минчева ще ми нарисува? Да, или когато при нас други, има... Разпределяте други неща? Ми разпределяме повече предпечат. Учиме ги и на другите неща, но те трябва да бъдат познати всички наши клиенти, издатели, знаят какво правя аз, знаят какво прави Стоян и отскоро знаят какво прави Биляна. Те са новите ни хора са по-млади, но те първат ще имат да се доказват и да стават разпознаваеми. Когато станат разпознаваеми, вече ще се случи примерно да искат от тях нещо такова като корица. А иначе имаме страшно много предпечат, който делегираме на тях, но винаги, когато излиза продукция от нас, ние трябва състоян да сме видели. Защото контур сме ние и излизаме с името си. Да, това е супер важно и това всъщност това в сега малко хронологията обърквам, но много ми беше важно, като работихме по гардероба,
как тогава, ако си спомняте, вие ми казахте, важно е тази книга с илюстрации да поемем предпечата ние, и всъщност вие тогава работихте двамата, защото Таня рисуваше, пък Стоян някакси буквите ги ограждаше рисунките с тия букви и беше важно да го правите заедно. Ами то всъщност е важно, първо, че ни е по-лесно, защото искахме да имаме един готов завършен продукт. И тъй като състоян съм свикнал изключително много да работя и му имам страшно доверие за оформлението на текста, много по-лесно беше да се допитвам до него, да си говорим за цветове, за това как ще се сложи, нали, как илюстрациите ще се отнасят към текста чисто визуално, тъй като вече колко години работим заедно? 13 години работим заедно. Той пък ги брои. Да, защото той си 2010 много да, е лесно. Да, лесно е, да. Аз му имам много повече доверие на него за тези неща, чисто като дизайн, отколкото на себе си. И ми е много по-лесно да работя с него винаги. Не знам той какво ще каже, но и нещата чисто свързани с предпечат ги мислихме заедно как да станат, защото там имаше допълнителен цвят, как да го направим. Да, да, това за мен беше много важно. Значи всички книги на ICO ги странира Асен Илиев, който е абсолютно прекрасен. И аз тогава си спомня, че въобще не ми хрумна, че вие го правите, защото нямаме доверие на Асен, а напротив, просто защото двамата сте точно тази мозъчна клетка, която така успява да се допълва и да... Ами да, и освен това книгата, когато има илюстрации в нея, тя не е само илюстрации, не е само текст. Те са нещо... Симбиоза са и много по-лесно се работи така. Да, и не е случайно тогава, ако си спомнеш, първите ти варианти бяха с текста вътре, имаше в илюстрациите едни вкарани думи, които после отпаднаха в течение на разговорите ни, но това беше вероятно опит така да се интегрират в такава степен двете неща. Ами аз по принцип изключително много харесвам графичните романи и комикси, а там тези неща са в симбиоза. И винаги, когато правя илюстрации вътрешни, вкарвам и текст. Но след това вече, дали, когато понякога остава, понякога отпада, но такъв ми е процесът на работа. Да си напиша някакви неща, по които да тръгна. Ще те питам пак за процеса, защото ми е много интересно и на двамата процеса, но сега все пак да се върнем в началото. Аз нямам много точен спомен как се събрахме с вас и защо толкова се харесахме. Спомням си, от, може би от първата корица заедно насам, а първата корица беше Бегуни на Олга Токарчук, да. След което тя спечели Нобела и някак си започнахме да издаваме всичките книги. Имате ли спомен как? Ние си го припомняхме сега в офиса с Стоян. Беше на един панаир на книгата, може би е било 2018. Виж, тук не мога да ти помогна с цифри. Не, 18-та е било, защото Бегуни излезе 18-та година. Не. Ама може би беше зимния панаир. Имаше... Да, давай. Добре. Давай ти го помниш, аз не. Аз не го разказвах. На един панаир на книгата в НДК ние с Стоян ходихме да разглеждаме неща, които сме правили, да се срещнем с хора, с които сме работили. И стигнахме до вашия щанд, като вас не ви познавахме, но там мисля, че беше Ива Колева. Може би... Възможно, защото тя с нея работим... И Стоян, тъй като се познават от предишни проекти с нея, се спря и ни нахранихте с едни много хубави бисквити. Това го помня. Добре сме подходили. Да, и ние такива леко бяхме притеснени и леко ни беше срамно, ти оставихме една визитка. И малко по-късно, може би началото на следващата година, ти писа на Стоян и каза да се видим. И ние ви поканихме в офиса, вие казахте, в офиса е лата, тук на хубавка. И след това, не е за ефир. Айде сега, ще кажеш, че кой знае какво. Да, ами... Да... Видяхме се, говорихме си за работа, говорихме си за хубави неща, за изкуство и за... За Розе. И за също, Розе, да, и също така... И практически така го коментирахме Розе. Да. Да, доста го изкоментирахме и след това съгласихме на всичко. И съм много благодарна за тази работа. Да. Между другото, има една нещо, което рядко правим с Стоян. Ние не се съревноваваме. Ние знаеме кой какво горе-долу прави, кой какво иска да работи, когато дойдат някакви проекти към нас. Тогава за Бегуни ни пратихте текст и казахте, ние не знаеме кой от вас да я прави, просто вие си решете. И тогава всеки направи
по една корица. Не знам дали си спомнеш. Да, вижте. Вие отхвърлихте втората, така че сте виждали. И всъщност не сте ни казали коя корица на кого е? Не помня. Не помня как. Мисля, че не казахме. Аз не може някъде си казвам. Трябва да я погледна тази корица да видя защо сме казали. Стоян направи една много красива черна корица. Тъмнокосява. Беше с една гора и едно сърце. И никаква гора нямаше. Моля ви се, изпратете ми. Имаше ли? Не помня. Ще я намеря. Няма значение. Ето към я лаптопа, ще ви проверя. И бялата корица, която всъщност направихме. Която обожавам. И тогава си спомням как ни върнахте един имейл и казахте, искаме по-светлата корица. Всъщност, защото нали, другата беше по-мрачна. Това беше единственото. Аз всъщност наистина не си я спомням корицата, обаче имаме опит една от първите ни книги, Загадъчната лойка на сърцето, която е с много красива черна корица с един червен шал. Това ни направи впечатление, че всъщност много хора мрачното и това ги отблъсква. И тази книга, която иначе е страхотна и наистина много такава литература добра, просто остана според мен заради тази мрачна корица. И може би това е било една от основанията. Не помня какво беше основанието, но искахте бялата корица, която се случи да съм правила аз и всъщност така започнахме с Олга. Иначе можеше Стоян да прави кориците. Никой не се е сърдил. Аз не съм се сърдил. При нас няма съревнование, което е много странно. Защо мисля, да е странно? Че си напасвате, значи нещата, които Стоян е правил, според мен са му паснали по някакъв друг начин. Не знам заради. Ще те питам за тинейджерските неща след малко. Но да, така, за Олга щях да питам, като стана дума, мислите ли, имате ли някакво, не знам, то може би тъпо звучи, ама ще си го задам всякакво, като звучи тъпо. Ще го отрежеме просто. Правите ли разлика между това? Представете ли си автора, за който правите корица? Защото, нали, има нобелисти, има ти работиш Хари Потър, в смисъл някакви такива супер огромни, големи неща. В същото време имате, не знам, има автори, които са починали, има българи, чужденци, приятели, в смисъл всякакви такива различни класи. Какво правите? Ми не знам в каква посока да го откарам разговора за отговорността към... За живите автори, дай първо. За живите автори. Ами понякога се налага да мислим за живите автори, до толкова доколкото те понякога имат одобрение на кориците си. Почти винаги, да. Да, случва се, особено българските автори. С част от тях се работи много лесно. Лесно се работи с тези, които са склонни да се доверят на дизайнера си. Това не е само за авторите, това е генерално. Независимо дали знаят какво искат или не знаят какво искат, е въпрос на доверие. Дали ще се доверят на професионалната преценка на дизайнера си, или ще подходят с недоверие. Тези, които са склонни да се доверят, с тях се работи прекрасно. Тези, които така държат да имат контрол, без да са много наясно какво искат, те са най-трудните, но не е невъзможно. Просто в един момент трябва да се постигне баланса между това, което автора иска и това, което по някакъв начин отговаря на нашето естетическо чувство. И да, горе-долу успяваме да го постигнем с различно количество нерви, но се постига. Сега, да, работили сме по много популярни автори с награди, световно признати и така нататък. Винаги има леко притеснение. Има притеснение, има респект, но се опитваме да се абстрахираме от това и да мислим за конкретния текст. И просто корицата трябва да е в услуга на текст. Когато правиш Вълшебната планина, няма как да се приеме добре от всички. Но да се опитваш да направиш това, което можеш, нали? Винаги даваш 100% от себе си, където може и повече, ако е възможно. Но това е математически невъзможно. Да, знам, обаче понякога даваш 110. Но винаги ще има и недоволни, винаги ще има винаги самия дизайнер винаги си казва, като си види корица, си казва, можех и по-добре. Поне аз винаги съм била така. Никога не си казва, многото ми е много хубаво. Да. Сигурно всеки може по-добре. Обаче аз едно от нещата, заради които много обичам да работя с вас, е, че имате такава визия за напред. Тоест, когато аз ви кажа, предстоят еди какви си книги и вие някак си ги подреждате в главата и това, което правим в момента, самата аз, като решихме да издаваме Вълшебната планина, не знаех как ще я позиционираме и въобще как да се върже с другите неща. А в момента, след като имаме Вълшебната планина и Емпозион излезли и те стоят на щанда една до друга и особено сега цяло лято бяхме на изложение и се срещахме с хора, виждам как всъщност
колко е важно това, което сте направили, защото двете книги си говорят. И дори човек, ако няма никаква представа и не е чувал за Томас Манин и за Ога, като види двете книги, някак си иска да научи повече и да се, и се пита защо двете книги са една до друга и какво ги свързва. Ами това винаги трябва да се мисли напред. Няма как, дизайна не е нещо, което се случва и изчезва. То остава. И примерно, когато почнахме да работим с книгите на Ога, ти ми зададе един въпрос, мислила ли си ги като поредица. И аз уж ги бях мислила, но всъщност поредицата ми се избистри на третата книга. И това е нормално. Дизайна е нещо, което трябва да се случва с много мисъл. Илюстрирането трябва да се случва с много мисъл. Без да мислиш и без да планираш, нищо не седи добре. Хората харесват да се види, че някой е седнал и е помислил за нещата, така че да изглеждат добре, да са удобни, да са красиви и да са в услуга на текста. Като каза в услуга на текста, това означава, че четенето е супер важно. Абсолютно. Значи аз, понеже сме работили с дизайнери, които не четат, което също е възможно, много ми е важно, че вие не само четете, а четете в дълбочина. Тоест, нали, има една приказка, че преводача е най-задълбоченият читател. Аз смея да твърдя, че добрият дизайнер също е много задълбочен читател. Или поне се опитва. Колкото е капацитета. Да, в крайна сметка чете през собствената си призма. Какво правите вие този процес на четене? До какво ви води? Има ли разлика, когато четете книга като читатели такива на морето, нали, на плажа, или книга, която четете, за да илюстрирате? Какво си отбелязвате? Всъщност аз не си отбелязвам физически по никакъв начин. Не драскаме неща. Не драскаме книгите, не отбелязвам по файловете. Забелязвам, че различните колеги по различен начин работят. В офиса имам предвид. Да. Например, част от колегите си вадят цитати в някакъв файл, които после преглеждат допълнително. Аз по-скоро се оставям първо да добия общо усещане за съответното четиво, след което разчитам на нещата, които са ми направили най-силно впечатление докато чета, защото допускам, че това са нещата, които биха направили впечатление на много от потенциалните читатели на книгата и са достатъчно подходящи да информират визията на съответното издание. Ами има разлика между това да четеш за удоволствие и това да четеш за работа. Когато чета за работа, сякаш съм малко по-внимателен в това, което чета. Тоест, може ли да се каже, че ти носи по-голямо удоволствие, защото ако си по-внимателен, това значи, че влизаш в тъканта по-надълбоко? В известен смисъл да, макар че ръка за ръка с удоволствието върви и отговорността към съответното издание. И така понякога, освен самото четиво, се налага да се прави допълнителен ресърч, допълнително проучване за определени неща, които са ти направили впечатление. Четем допълнителни материали. В смисъл да съобразявате епоха или някакви именно, неща? Именно, да. Последното нещо, за което така ни се наложи да правим проучване, беше една книга, няма да назоваваме конкретно заглавие, по което ще работи Таня, но понеже аз имах афинитет към биологията, когато бях в училище, и разказвах много подробно за митохондриите и допълнително четохме в интернет за функцията им като клетъчни органели. Информирахте се. Точно така. Да. Аз обаче си мисля, не знам, поправете ме ако греша, но не мисля, че има... една корица има, която сме правили няколко варианта. Иначе обикновено нещата, които дадете дори като груп драфт, те са основата на това, което след това е финалното. Сега в главата ми, докато те слушах и Стояне как говори, корицата на Антонис Георгио на Дъхът на ближните, която просто като изпрати синята с тия блокове, които потъват във вълните, просто изведнъж си казах, то е съвършено, то няма какво да се пипне, дори шрифтовете, всичко беше изпипано. Това много, не знам, много рядко се случва. Аз между другото една скоба отварям, понеже си говорим за визуални неща, мога да поканя читателите, докато ни слушат, да отворят сайта и да погледнат
кориците, за които си говорим, защото някакси ми се струва, че ще зададе усещане повече за това, което казваме. Но така, тази корица, примерно, много ли те... имаше ли самият ти варианти преди да предложиш окончателен, имаше ли? Ми не, ние направихме някакво доста кратко обсъждане в офиса. Ние обичаме да, когато някой прочете книга, по която трябва да работи, обичаме да си направим една бърза дискусия в офиса, кой какво си представя, как би могла да изглежда. Ние само един, да, но ние си я разказваме постоянно. Ага, да, но, да, но едно обсъждане никога не е излишно. Само една вметка, гардероба им го четох на глас повече от един път. Възможно, това е чудесно. Да. Добре, че е кратичък вълшебната планина, надявам се да не си го не, не, не. Да, и всъщност одобрено беше първото предложение, което изпратих. Тоест посоката, която ти им разказваш какво си представяш, без да им го рисуваш или им го рисуваш? Не, нищо не нищо рисувам. Не говорим, си. Говорим си. Да. Говорим си на покафенце, на по други работи. Обичаме да обсъждаме... След обед. Да. Обичаме да обсъждаме заедно книгите, по които ще работим, защото понякога идват неочаквани идеи, за които съответният дизайнер въобще не се е сетил и които са изключително полезни и които в крайна сметка се оказват на корицата на някои издания. Много ми е любимо, значи, като каза за обсъждане, едно от най-изпълващите ми такива, то не е професионално, защото е много отвъд професионално, то е начинът, по който работихме на корицата на Емпозион, като се събрахме в едно кафене на Шишман с Таня и с Крум и просто уж нищо не си казахме, обаче Таня беше толкова някакси успят. Какви въпроси зададе Танча, помниш ли? Не, аз съм толкова любопитна, че по принцип постоянно задавам въпроси, но аз няма свързани с книгата. Извинявай, че те прекъсвам, но тази сцена, в която ти изведнъж, както си говорихме, ти извади една тетрадка и така буквално на крак нарисува. Аз си го спомням, тя беше много грозна скица, но... Не, беше прекрасна скица. Аз си го спомням това нещо. Тогава аз бях чела всичко преведено до тогава. И исках Крум да ми разкаже повече, тъй като аз, особено за кориците на Олга, обичам да слагам някакви метафори на корицата. Не обичам да слагам сцени, точно нещо. И исках да усетя какво чувства той, Крум, за тази книга. То там то не е едно, то е вселена чувства при него. Да, беше то много трудно. Да, и той тръгва да ми разказва някакви неща и прескача, и говори. И всъщност тази емоция накрая се някакъв катализатор стана на това, което направихме. То ето, виж, за това е много важно да е такова наживо, защото това няма как да го напишеш. Това е момента, който се улавя. Да. За това всъщност при нас, аз ще се върна малко назад, като каза как четем. Аз, примерно, вече почти не мога да чета за удоволствие. Дори книгата да си има корица и то да ми харесва да от на колега дизайнер, някак си съм се... Всичко е, нали, обръщам внимание на как изглеждат героите, какво си казват, какво... Постоянно назаден фон аз си мисля какво бих направила аз за корицата. Ами аз като чета също преводачески ми е в глава. Да, и като стигна до, примерно, когато чета наистина за корица, даже се е случвало, както с Емпозион се случи, чета, съсредоточен съм да усетя атмосферата на книгата. И след това вече направихме корицата, ви одобрихте, отпечата се, излезе, изданието е прекрасно. Получих го, седнах, отварях и четох, е така, за удоволствие вече, без тази отговорност, която имам отзад, нали, която постоянно върти сега какво трябва да направиш. Хората очакват да направиш нещо интересно. Нали. И тогава всъщност усещам удоволствието, особено, но това всъщност усещам удоволствие от четенето, само когато не съм странирала книгата аз, защото ако съм я странирала аз, почваш да намираш някакви неща. Ако си вида грешка, никакво удоволствие няма да усети от текста. Но тъй като аз не се занимавам толкова много с страниране, всъщност, когато се отпечата книгата, видя е в хартиен вариант, защото аз винаги чета на дигитално, нали, всички текстове са предварително ми се пращат, тогава е удоволствието от четенето. Преди това по-скоро е някакъв вид задължение и такъв леко си настръхнал, леко си наштрек, да намериш това, което есенцията на книгата, да изкараш есенцията на книгата. Още един много любим момент от работата по Емпозион за мен е как, понеже книгата в оригиналното полско издание има факсимилета на снимки, които са свързани с Соколовско и които са вътре. Те са вадени от архива, които Ога е ресърчвала, знае, че са много важни. И докато обсъждахме какво да правим с тези снимки,
ти изведнъж каза, а, как, какво ще правим, ще ги нарисуваме. И аз казах, а, как ще ги нарисуваме? Това са детайлни, има едни марки, има едни стари снимки, са страхотни просто неща, които имат дух. В момента, в който ми прати файловете и Ога ги видя, мисля, че всички казахме вау. Аз много обичам да рисувам сгради и въобще пайзажи. Това за мен е, влизам в някаква медитация и мога да цъкам такива миниатюри много. И всъщност си доставих удоволствие, като ти го предложих това нещо. Това по някакъв начин му успокоява. Помниш, даже ние нещо бяхме объркали срока, трябваше да се слушат бързо тези неща, но всъщност седнахме и почнахме да... Ма ти буквално да за няколко дни ги нарисува. Ами то си влизаш, ти си, все пак аз имах основа, имах самите картинки, като снимки. То си е вид медитация, като някои хора ги успокояват да решават задачи, други да странират книги като Стоян. Да будат гоблени. Да, или пък да, гоблени. Аз обичам да правя такива илюстрации с малки сгради в такива, с малки прозорчета, всякакви. Което е страхотно, защото аз мразя да рисувам сгради. Да, ние се допълваме с тези неща. Да. Да. Питах ви за дали има разлика, дали си представяте различни автори, т.е. дали има разлика за кого работите, ама да те питам и за аудиторията, Стояне. Знам, че ти имаш богата история на книги за тинейджери, включително за нашето издателство работиш книгите на Джесика Парк, която само да вметна е супер щастлива от това и много харесва българските корици. Много се радвам. Това си... винаги хубаво да го чуя много, човек. Да, тя всъщност не си ли попадал на нейни постове в Инстаграм и в Фейсбук непрекъснато пише колко е щастлива. Да, да, бях и мисля, да, че даже сме ги споделяли в някакъв момент. Много хубаво, да, предполагам. За цветовете в нас мисля, че споделяхме. Последната книга. Възможно е, да. Но така, за младежка аудитория, когато работиш, има ли нещо допълнително, което... Защото е много важно, нали, тези книги, за да стигнат до правилните хора и да възбудят любов към четенето, корицата, вероятно, също е много важна част от процеса. Ами, всъщност, работата по тинейджърски, младежки, янкъде, от не знам как вече ги наричаме, юношески книги, се случи естествено при мен до толкова, доколкото... Защото беше млад. Защото бях млад преди едно известно време, но издателството, в което всъщност започнах като дизайнер, се занимаваше основно с такива книги и тази моя работа беше позната на широката общественост и когато станах фрилансър и впоследствие когато започнахме с студиото, хората това очакваха от мен. Това бяха свикнали да виждат. Да, доста това дълго бяха, време. Това очакваха да виждат. И огромния процент от книгите, по които работех, бяха на тинейджърски. Аз до ден днешен много харесвам тези книги. Много обичам да работя по тях. Смятам, че тинейджерите са една изключително приятна аудитория, защото те са много отворени към най-разнообразни неща, към най-различни стилове. Има една свобода на техните възприятия, на тяхната мисъл и когато подходиш с уважение към тях, без да ги подценяваш и им дадеш един дизайн, който ти чувстваш, че е адекватен за съответното издание, те го разпознават това нещо и го оценяват и го приемат, без да са твърде критични, без да го съдят твърде сурово. И така, много обичам работата по тинейджерски книги до ден днешен. Продължаваш това да е основна част от работата или не точно? Все по-малко ми дават такива. Мисля, че отчитат на предващата ми възраст. Ако мога да ви питам за някакви любими проекти, не е задължително да са на ICU. Имате ли нещо, което наистина за тези години ви е било супер изпълващо, така чисто творчески, емоционално, нещо, което ви е било важно? Ами, аз всъщност съм изключително любима ми е корицата на... Всъщност тя не ми е любима самата корица, но изключително се гордея, че успях да направя адекватна корица за моята небесна избранница. Защото тази книга... Не го казваш, защото сме в ICU. Не, просто защото ми беше много трудна книгата и ми беше много труден текста. А т.е. Не... стигаме до там, че има текстове, които трудно те пускат и всъщност са предизвикателство. Те трудно ме хващат тези текстове, освен пускането. След това доста трудно ме пусна този текст. Но този текст беше... Аз не очаквах, не влязах в тази книга да я чета без абсолютно никакви очаквания. Бях видяла, че имате предишна книга от автора. От авторката... Автора. Да. Марийки Лукас Райнов. Да, бях видяла, че имате предишна книга от автора, но не знаех за какво става въпрос и въобще не бях подготвена за този текст. За структурата на текста, защото тя на мен ми беше в
началото много трудно да чета, без много препинателни знаци, с много дълги изречения, много, да, без пряка реч. И след това, като осъзнах всъщност за какво става въпрос, ми беше тежко да я възприема, но тя е, самия автор е изключително умел и те кара да се чувстваш като воайор, който не може да спре да чете. Виж колко е важно това да го кажеш. Направо благодаря. Моля, така беше. Не ти е приятно нещата, които се случват, но просто не можеш да спреш да ги четеш. И книгата много бързо и неусетно приключи. И след това имах един бял лист хартия и аз трябваше да направя корица на това нещо, което аз по принцип за вас не правя корици, които са, както казах, някакъв в точно определена сцена, точно определена сцена от сюжета на книгата, някаква метафора, нещо, чувството ми, емоцията, която съм изпитала от книгата. И ми беше много трудно да го направя така, че да не плаши хората. Не знам колко съм успяла. Ами не, мисля, че си успяла, смисъл но ти извади. Но това, че Марийке много хареса корицата, беше много... Бях щастлива много тогава, да, защото я прие и мисля, че се получи добре. И аз много я харесвам и мисля, че наистина това, което казваш е точно така. Неговите книги са много тежки, за емоционално са потискащи, обаче не можеш да спреш да четеш, защото има страшно концентрирана литература вътре и начинът, по който изкарват тези дълбоки неща от човека, са много изкуствено. И саундтрака е великолепен. Аз тогава си го бях изкарала, докато я четях, и след това, като вие го направихте, беше... Той ми е в листите в Spotify. Да, не знам. Може да ни наистина... платят тук едни милиони. Да, да, да. Предаването има продуктово костюмиране. Да, да, и да приключим да работим. Да благодарим на двете тинейджерки, Алиса и Рая, които направиха този саундтрак. Да, следващия път да ми се обадят, аз вече го бях направила. Нещо, като да те слушах да говори, се сетих за нещо, което исках да ви пиша, да ви питам. Стоян, да го попитам. Сравнявате ли с други издания, когато работите? Има художници, да, които им е важно да видят как книгата, защото то е много различно, пазарите са много различни, но все пак това да видиш колеги как са работили и начина, по който работят. Информираме се понякога, за да знаем какво да не правим, за да не повторим чужда идея, защото адски е потискащо, когато си мислиш, че си измислил нещо, което е невиждано и се окаже, че някой вече го е направил. Мога ли една скоба? Отвори скоба, да. Да отворя. Понякога има изискване, което ние трябва да спазим и да повторим на издателя. Това. На издателя, на автора, на праводържателите, понякога трябва да се повтори. В интерес на истината на мен ми се е случвало веднъж, когато, да, изискването беше нека да е същата като оригиналната, без да е оригиналната. Да има да, при мен, ръкавица или при нещо. Нас, да, да при мен е било, тази е много хубава, ама ние не я одобряваме. Вижте тези, които са одобрени, се придържите към това. Случва се и в това няма нищо лошо. Както казах, ние не ама правим... Това не обезмисля ли четенето, защото нали, мен ми е много по-важно това, което ти каза, че четеш и усещаш емоцията в гласа на преводача, собствената си и така. Смисъл, това е много по-автентично. Виж, ние, аз лично не чета, защото искам да се докажа, че аз съм чела книгата, пък друг не е, а по-скоро, за да ми е по-лесно. Ами да, значи другото е просто някой ти е сдъвкал и ти е казал, ето тук ами книгата се казва. Ами ние пак се четем. В случая за мен е много по-важно да предам емоцията, а емоцията на отдадена корица се предава само когато знаеш в детайли за какво става про за корицата, защото те са винаги има примерно може да е любовна история на Марийки книгата, е любовна история. Но реално, ако не вдълбаеш навътре, не може да предадеш. На повърхността. Да. Понякога и това работи, но в повечето случаи ние сме решили, че искаме да ни е по-лесно и за това четем. Да, отнема малко повече време, но всъщност ти върши много повече работа. Аз не съм убеден, че едно резюме може да ти помогне достатъчно, за да си свършиш работата. Не съм сигурен, че ако въобще не си чел книгата, а имаш някакво бегло понятие за какво става въпрос в нея, можеш да си свършиш работата адекватно. Отделно не можеш да защитиш.
Действително, и после идва читателя. Не са налагали, за да защитават. Аз не съм ни карала да защитавате, може би трябва да започне. Понякога, когато ни окажат съпротива. Много е хубаво, да, да си оказваме нежна съпротива. Ами ти оказа съпротива на втората корица на Олга и всъщност заради това вече имаме изчистена визия за корицата на Олга. За Кари Плугас ли? Да. Значи това беше всъщност единствената корица, която леко съм се опълчила, и то не за друго, а защото първоначалната вариант беше с едни боболечки. Първо беше с боболечки, което... после беше с снимка. Ти каза, че е като днешна географик. Но всъщност аз, както казах, имах идея как да продължим по редицата, но всъщност не ми беше изчистена съвсем. И това, че ти отказа първите два варианта, които сега, виждайки малко ме срам от тях, че въобще съм ги предложила. Аз спомням какво много хубаво облечка там. Имаше една хубава облечка, но прилича на кавка. Трябва да си признаем всички да го кажем. Да, значи всички метаморфози и такова са с облечка. Там хлебарката на хлебарката. Също да. Е с хлебарка. Всъщност там имаше една много интересна... Един интересен цитат, който аз просто си спомням, в който тя обясняваше как всички, като самата главна героиня Душейко. Ядина Душейко. Да, тя обясняваше как сме дребни. Обясняваше си за звездите и за цялата тази работа с астрологията. А там обясняваше как всички сме дребни, малки, боболечки на фона на всичко, което се случва. И много ме впечатли това. Всъщност... Сега, нали, отчитам, че е било абсолютно грешно да тръгвам натам, защото книгата не става просто за това нещо. Не става просто въобще за астрологията. А, нали, други са важните теми. Но после, нали, го направихме варианта с животните, само че доста натурален. И вече в леко в отчаянието си казах, добре, аз трябва да седна да помисля. И всъщност пак, както казах още в началото на разговора ни, много е хубаво да мислим преди да правим дизайн. Понякога забравяме, но всъщност седнах и помислих какво съм направила на предишната, какво искам да има на следващите. Тези упростени илюстрации, които имаше на първата и които има във всяка следваща, просто седнах и нарисувах това, което е важно в книгата. Тогава, нали, бяха елените. Да, сега не си представям друга корица. И всъщност и аз не си представям. Трябва да споменем на нашите слушатели, че всяка една корица започва с жълта. Аз ще си кажа това нещо. Много искам да имам жълта корица за ICO. Успях. Коя с другата ръка. А, другата ръка не е ли оранжева? Аз малко съм да отмисля. Не, това е жълто. Но всъщност много искам да направя жълта корица за Олга. Не знам защо, просто така го усещам. Може би следващата книга, да. Надяваме се така. Всяка корица почва жълта. Но всъщност това как изглеждат кориците като цвят в крайния си вариант, трябва да го дължим на Стоян Атанасов, който е моят гуру в цвета. Аз съм завършила металопластика и от цвят, в смисъл с цвят съм леко отвързана, затова Стоян е човека, който ме възпира и ми избира цветове нещата в 90% от случаи. Да, да, всеки път е почнала някаква корица за Олга. Появявам се, аз поглеждам на трямото и казвам, Минчева, какво е това жълто? Какво е това? Дай да пробваме друго. И така и спира да е жълта. Но да знаете, всяка корица е жълта. Няколко цвята си спомням, не знам на коя от книгите, че гледахме различни цветове. Може би точно на Кари Плуга си беше. Всъщност на Кари Плуга си го направихме това ментово зелено, което пак беше от Стоян. И корицата на чувствителния разказвач пак бяха цветовете на Стоян. Просто има зелено и черно. Да, но той тогава беше много, да кажем ли, не. Какво правеше добре. Беше много въвлечен в едни период. Зелени периоди. И тогава аз лятото не работи от офиса, работи от извън София. И тогава му пращах неща преди да ви я пратя на вас, буквално 5 минути преди да ви я пратя на вас. Той каза, не, сега. И ми ги диктуваше на цмик в проценти. Тази също... Чудати разкази също беше жълто с едно болно зелено. Ти каза как си, добре ли си. И той седна да оправи цветовете. Между другото, тук трябва да кажем за чудатите разкази, че илюстрациите на гъбите са на Стоян.
той ги е рисувал. Мозъчната клетка работи от... Аз без Стоян предполагам не мога да направя нито една корица. Крис Клиф, другата ръка си я направи абсолютно сама и беше на почивка, докато я правеше, затова да. Е жълта. Да, бях в Гърция на един много симпатичен плащ с една дива гора. Имаше ужасно много комари. Си нигерийско, така ти си. Да, дойде ми доста екзотично, но всъщност книгата на Крис Клиф е прекрасна. Аз съм изключително голям фен на автора. Чела съм На другите се прощава. На смелите се прощава, да. И още не си чела Голд, защото преводачката на Вена Дишлиева да. Не открива все още. Да не си забравя един друг въпрос. Каза, че не е важно, че е важно да прочетеш, а не по резюме. Обаче важно ли е, защото много често ви се случва да четете нередактирани преводи веднага, извадени от преводача, без... Защо това не ви пречи? Аз не мога да чета свикнали. Така, защото... Да, т.е. вие успявате да махнете повърхностното с ако има грешки, граматически, всякакви словореди, какво ли не. Много често се случва да изберем оригиналния превод, ако е на английски, да го четем в оригинал, но когато ни се случи да четем нередактиран превод, се справяме, просто защото знаем, че следва редакция, хващаш есенцията. Да, точно това е дълбоко. Успяваме да хванем есенцията. Но аз да си призная, не съм чела почти чисто редактирана книга от много дълго време. Да, защото сроковете са такива, да. Че винаги, за да може вие да четете, докато редактор редактира, получавате... Ми свиква се. Не е проблем, това от време на време си задаваме въпрос това дали ще го оправят на редакция. Оставайте бележки. Оставяли сме, между това. Оставяли. А случва ли ви се да четете след това целият чист текст? Защото на мен лично много почти не си спомня случай да съм си чела превод, който е напечатан. Искам да ти кажа, че първата книга, която съм странирал и след това съм си прочел след страниране е Гардеробът. Тя не е много дебела книга, все пак. Да, и беше по-малка вероятността да си хвана някое безобразие, което съм допуснал в нея. Това е причината, поради която не чета... Да, нас не е страх. След като вече са излезли книги. Поради тази книга. Да, да. Дори на колегите в офиса, като получим бройки от издания, които сме странирали вътре и като тръгнат да ги разглеждат. Всеки разглежда другия човек. Да. Забранил съм мои книги пред мен да се разгръщат. Мога и да си ги гледат, докато ме няма. И ако се види нещо, не се казва. Да. Това са някакви такива вътрешни ни страхове, неуверености. Аз също го имам и наистина, въпреки че... Всеки път, когато ми се обадиш, когато сме пуснали книга за печата, тя още не излязва. Като ми звъннеш и така, изправям косата с леко притеснение, че има проблем. Ще си разкажа. Разкажи. Ще си разкажа срамна история. За едно друго издателство правя много бързо и много спешно една книга, която беше така с тежичък предпечат, но трябваше да се случи за много ограничено време. Направил съм книгата, пуснал съм я, отивам на панаир на книгата, където за пръв път виждам отпечатаната книга. Казвам, о, тази е излязла. Хващам я, разгръщам я. Точно на мястото, на което разгръщам, има една фаша отгоре, в която пише «Липсва превод». Сериозно? Да. Обади ми се в паника. Хлопнах я. Това означава, че ти си оставил бележка да. На издателя. Никога не оставяме такива неща в пласта, в който ще се печатат. Вече не. Да, да, вече не. Говоря, вече... А издателя вече знае ли? Не знам дали знае. Не знае. Знае ли? Да, ние си признахме, говорихме с него. Да. Тока, да. Че, окей, всичко. Да, ние обичаме да си признаваме, защото имаме... после като разберат и да. Имаме... Но това е много сладка издънка. Просто... Не е много сладка, като я видиш. Смисъл, винаги, като ме издънка, да, е много сметка, не, тези грешки никога не са само на един. Не са само твоя, защото след теб е са минали. Да, така е. После разглеждах книгата. Никъде друга да го няма това. На едно единствено място. Аз отворих там. Да, да, така се случва. На Коледа, миналата Коледа, си пуснахме едни стикери с крилати наши фрази и на едната пише «Ще го оправим на допечатка». Да, да. За това, че да, това е сложено в «Ще го оправим на допечатка». Добре, аз мисля, че вече всички са спокойни. Да. И понеже тръгваме към финала на разговора, нали не беше сложно и страшно? Приятно ли ви беше всъщност? На нас винаги не е приятно да си говорим с вас. Също така ужасяващо да си мислиш колко хора ще го слушат след това. И да, предполагам, че ние няма да го слушаме. Ние няма да го слушаме. Ни фане срам. Аз мисля, че не знам особено това, че наистина за мен смисъла на това да правим такова нещо е да някакси читателите да усетят, че тези книги са живи същества и че се правят от хора, които грешим, неуверени сме, имаме своите колебания, да искаме да...
искаме да се случат добре нещата, ама те не винаги се случват добре. Ами, така. Ние гледаме да дадем наистина всичко от себе си, за да изглеждат нещата добре. Надяваме се да успяваме. През по-голямата част от времето успяваме, понякога не ни се получава, като на всички нормални хора. Точно. Но... това е разковенчето, като на всички нормални хора. Да, книгите са си наша страст. Затова седим и правим вече толкова години. Всяка една книга е ново предизвикателство и никога не ми умръзва. Никога не ми умръзва да хвана нова книга, да я прочета и да измисля как ще изглежда на българския пазар. Което тук ме подсеща за един последен въпрос. Ако книгата тотално не е твоето нещо, ма значи не те интересува по никакъв начин. Примерно някакво задръстено криминале или нещо си там. Много какво обичам правиш? Криминалета. Добре, защо? Добре, така? Не, криминале, при нас, нещо, при нас което... е много готино това, защото ние сме петима и винаги аз знам някой... на всеки кой му е силата, къде. Но ако аз трябва да я правя, ще дам колкото може. Даже за книги, които не са мои, се старая много повече, отколкото за книги, които харесвам. Аз харесвам фентази и фантастика и не правя фентази и фантастика. Поне не се сещам да съм правила нещо. Не, и детски фентази. Аз се сети, да. Да. Ти се сети. Тоест, стараеш се повече. То е предизвикателство. Да. Аз мога да кажа, че Олга Хич не беше моята литература в началото. От чудати разкази нататък я усетих и се влюбих буквално. Ма виж колко е хубаво, това е някакъв процес, който... Но Бегуни ми е все още много страшна книга. Ама не си се връщал към нея. Според мен при Бегуни важното е човек да я прочете след време пак. Аз я четох миналото лято след някаква пауза. Всъщност, книгите на Олга станаха много достъпни и приятни, след като прочетох Чувствителни разказвачи. Където така... където всичко някак си... Да, и не само, ами някак си ти стават близки самите книги. Така както с всичките сета, които е написала. Mm-hmm. Просто чакам книгите на Яков. Изключително... Всички ги чакам. И се сещам се точно за Чувствителни разказвачи. Сещам как беше на един коледен панаир и седяхме на стълбите пред нашия щанд и си говорихме с Крум на видео. Той разказваше, ти го разпитваше за някакви неща, понеже нямаше възможност на живо. И така разпитваше за есетата и някакъв такъв... Да, вече ние с Крум няколко такива разговори сме водили, вече тотално съм се объркали, но да, имам спомен как съм на ски и чакам децата ми да си свършат часовете, аз бях приключила, седя, беше ужасно студено, беше минус 18 градуса и мислех, че ще умра и влязах в едно заведение, това беше между другото по време на пандемията и не работеха много от... местата. Тя книгата излезе 21-а година. Да. Значи, да, сме работили 20. И си спомням, че получих един имейл от теб с няколко преведени есета и седнах и ги прочетох и така стоплих и отвътре от въпроса. Беше много готино. Това имам такъв спомен, но тя ми беше доста лесна книга. Да си кажа ли кой е на корицата? Кажи си. Защото аз четох и предговора от Георги Господинов. Всъщност, Георги Господинов на корицата. А така, значи да. Това сега чак го разбираме, драги зрители, имаме новина. На Крум съм го обяснявала, когато бяхме на гостуването на Олга. Да. Значи, на Крум съм го обяснявала, когато бяхме на гостуването на Олга и там те подписваха книги, даваха автографи след разговора им. И имаше една ужасно дълга опашка, която може би 2 часа чакахме. И тогава всъщност му обясних, че това всъщност е Георги Господинов. И аз си бях взела точно гардеробът и Чувствителни разказвачи ми ги подпише. Знаеш ли, че аз го чувам за пръв път това? Верно ли? И аз го чувам за пръв път. Макар че... макар ти си споделила с Крум и си забравила. Да, това съм ми казала. Абсолютно възможно да ми е било казано това. Аз непрекъснато да бивам обвиняван, че не съм слушал по време на някакви разговори, които съм сигурен, че не са се състояли. Значи вие сте като едно семейство. Обикновено това се случва в семейство. Да, ние се опитахме нали, като предварително си говорихме да не се излагаме много. И си казахме, че не трябва да звучим като 15-годишна жена двойка. Но... почти като 14-годишна. Да, но като 14 звучим. Казах последен въпрос, ама ето последния, като спомена книгите на Яков. Как си представяш, че ще работим по тази книга, която е наистина 1000 страници, е изключително предизвикателна като текст, състои се от 7 големи глави, които са различни като атмосфера и като всичко. Ами, принципно предполагам, нали, аз как искам? Аз искам да си прочета текста. По принцип на мен най-добре ми се получават кориците, когато текста е така, съм го прочела, след това леко е отлежал като хубаво вино. След това съм го обсъдила с, възможно, най-много от колегите си, най-вече със Стоян.
и после почват да излизат нещата, но в случая предполагам, че ще прочета на Истерия, след това ще се чуваме с Крум. Доколкото ни познаваш. Да. И не, ние ще ти пращаме отделните части. Да. Ами не знам, аз много харесвам американската корица. Последната, която излезе, мисля, че беше. Аз имам британската. Или британската беше. С квадратите, черно-белите, да, не знам, да, на кой беше. Ами не знам, мисля, автора на корицата кой е, но от американската. Ужасно е много тази ми харесва. Да. Не, тази, да, която е с една звезда и една, да, черно-бяла. На Фицкаралдо, корицата, да, която имам вкъщи, е, теци на цялото издателство. Книгите са. Това е, смисъл, всичките са тази, сини, изглеждат по-друг някак начин. Си, нали, да, то няма нищо. Тя е синя с бял надпис, това не се очаква от нас. Не се очаква, моля ви. Да. Не, искаш ли да шашнем всички, да направя аз, а не Таня? Да. Абсолютно, как вие си се разберете. Той така не, че ще той направи, ще направи като цветове, затова че няма никакъв. Но това са тези корици. Ама ще прочетеш ли? Естествено. Добре. Пак не можем да довършим разговора, защото искам друго да ви питам. Има такива издателства като Галимар френското, Фицкаралдо британското, които залагат точно на това. Значи на Галимар всички знаем, книгите са бели с една рамка и пише името на автора и на заглавието на книгата. На Фицкаралдо са сини и пише името с бели букви, така. И Пингвин Класикс. А, и Пингвин, да. Добре, окей, може би не само. Да, като цяло, нали, предложението да направим същата, ама само в жълто, го възприемам веднага. Сега, като цяло, не можем да кажем, че това ни е любимия дизайн, защото ще останем гладни. Не, то реално, да, това е всъщност за българския пазар, въобще допустима ли е такава издателска линия? По принцип, как мислите? Не съм сигурна, че... Или там голямото издателство с десетилетна история просто може да си позволи някакси хората разчитат на 100%. Ако изкарате два варианта на книгата, едната, която да е с, примерно, да е твърда корица с облечка и облечката да е цветна, а вътре да е такава, предполагам, че става както всъщност са на старите на издателство Отечество преди 150 години. Но факт е, че това вече за нашето съвремие не мисля, че говори по някакъв начин. Тази, ми аз като издател не си представям да пускам така. Мисля, тогава наистина ще останете без работа. Да, не, искам да работя за вас. Ама искам да ви кажа, че дори това, което виждаме, този изчистен вариант, не всеки може да го направи както трябва. О, да, със сигурност тук не е просто, нали, е така измислено. Е измислено от дизайн, нали, но да. Добре, значи, приключваме с това, че ще правим книгите на някакво близко, да, време. Надяваме се, става добре. 25-та година. Преди това имаме Вълшебника на Колъм Тойбин. И сега скоро. Имаме Злато, което ще довърша в края на септември. Този епизод ще излезе през октомври, т.е. Вече ще я чета. Ще я четеш. Какво имаме още? Постоянно има нещо. Има, матрас. Графика не е пред мен. Графика не е пред мен, ние не можем. Добре. Значи, много ми беше приятно. Изключително съм щастлива, че се навихте. Съжалявам, че бях малко пуши и така много пъти ви каних. Но все пак мисля, че не болеше толкова. И най-вече беше интересно за читателите, според мен, да чуят. Надяваме се. Надяваме се да е било интересно. Много благодарим за интереса към нас, към нашата работа и за това, че ще изрежете всички големи излагации от този, да, разговор. Да, най-вече. Ще може да почерпиш Иво и Диди с понещо, да, и да се постараят. С удоволствие. Така пък аз да кажа на нашите читатели и слушатели да ни слушат в платформите, където се слушат подкасти. Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, YouTube. Да четат бюлетина, да следят на сайта какво се случва и така, благодарим, че сте наши читатели. Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева-Кръстева.